Казвам се Александър Марев и аз съм от Полша, живея във Варшава. Откъде знаете български? Защото аз съм половин българин, баща ми е от Бургас и аз бях роден във Варшава. Да, и всяка година отивам при баба ми в Черноморец на вакансия, всякото лято и от това се науча български. Да поговорим за класическата музика. Добре. Кажете ми, на какво по-различно ви учи маестро Калудов? Маестро Калудов учи цялата философия за пеенето. Всичко, не само какво е пеенето, цялата философия, какво трябва да чувстваш, да имаш любовта за каквото правиш и голямата педагогика, която той казва, много неща, много голяма педагогика и той работи с нас много сериозно и затова имаме такива много хубави резултати. Той дава на нас много голям любов, защото да, той е много добър и голям, и велик певец и много голям човек. Откъде? Кога се запознахте с маестро? Някъде една година назад. Аз бях в един хор на музикалния университет във Варшава и бях като тенор, не знам, някъде 4 месеца. И там беше един сопран, който ми казва, че имаш много хубав материал, трябва да отиваш на някакъв много добър професор. И тя ми дават имейл на приятел на маестрото и аз пишех на този приятел и маестро имах курса във Варшава. Това беше много голям късмет, защото той имах курса във Варшава и аз винаги отивах да пея нещо. Бил съм на 14 години вече. И той ме послуша и казва, добре, ще работим заедно. И аз казвам, много се радвам. И така вече? Да, и така работим и понеже 1,5 година и много хубаво ми се работи с маестро и да, много хубаво. Сега съм още в музикално училището във Варшава и много хубаво нещата вървят. И сте на 16 години? Да, сега съм на 16 години. Много сте млад за оперното пеене, не е ли така? Да, е така, ама такъв късмет имам в живота да мога да започна толкова толкова рано. Да не би вашето семейство да е от музиканти, кой ви подаде ръка за класическата музика? Не знам, мой дядо, баща на баща ми, той много харесваше музика, класическата музика. Той има много дискови от Марио Монако, Франко Корели, големи певци. Ама той починах преди 4 години и аз, когато той починах, аз много харесваше класическата музика. Слушах Бочели, когато бил млади на 8 години, такова нещо. Ама после започнах да пея с YouTube, с Паси Доминго, големите арии, искам да пея. Да, и така започнах. Имал съм това нещо в себе си и така нещата вървят. Какво се случва с класическата музика в Полша, след като тя е в криза в целия свят? Да, в Полша сега, както навсякъде има криза, нали, за театрите, ама във Варшава театър много добре върви, има хубави спонсори, има хубави продукции, всеки сезон има новите премиери на новите опери, ама да, криза за певци е голяма и само тези много добри певци, които са звезди на света, сега имат много добри пари, ама проблема е, че в Полша, в по-малките театри от националната опера, пари са много малки. Например, в Финландия, когато пееш в хора, имаш някъде 3000 евро за месец, а в Полша като солист има в Варшава 2 опери. Националната опера и малката опера, по-малката опера, където пееше Моцарт, например. И там солист има някъде към 900 евро. Това е малко за солист. Оперното пеене ли ще бъде вашата професия в бъдеще? Аз мисля, че да. Тоест е един оптимистично настроен млад човек. Да, разбира се. Трябва да си такъв, защото имаш един живот и когато имаш хубаво настроение, ще живееш много добре и ще си щастлив в живота. Аз мисля, че в живота е най-важно да живееш така, както искаш, да правиш каквото обичаш и да си живееш добро със себе си. Последен въпрос, да не ви задържам повече. Кои са любимите класически композитори на младите оперни изпълнители днес? Аз мисля, че аз съм най-млади от тези, които се учат сега. Ама аз много обичам музика на Тана Пучини. Аз мисля, че това е много емоционалната музика. Чайковски, например, Евгений Онегин, Верди, това е много хубава музика. Масне. Ама аз мисля, че такива млади хора много харесват Моцарт. Аз не съм толкова голям фан на Моцарт, но да, добре. Ама аз много харесвам такава по-драматическа музика с по-голямата емоция.